Здравейте, аз съм Радостина, а вие сте с новините на Осичи и хип-хоп. Накратко какво се случи през седмицата. Започваме по азбучен ред с ATS. Те представиха песента Параноя, музиката е дело на Ръсти, клипът е на Пейн, а обработката е дело на Дон Алберто. Песента е част от предстоящият албум на Ръсти «Династия». До тук с азбучния ред. Продължаваме с две нови премиери от Facing the Sun. Първата е на Криско и сладкаристика Тик-Так по музика на Иван Иванов и видео на Флъкс. И о, мали! Играта щупи водомера с новата си песен. По музика и аранжимент на Бати Пешо и Hollywood Legend Productions, текстът е на играта и тото от Скандал, а режисьорът е Bash Motion. Започваме нова рубрика, в която ще ви покажем как се случват нещата преди да са излезли официално. Ето какво каза Бати Пешо в първия епизод. Здрасти, аз съм Бате Пешо и това е Студио Бъстър, където работя и съм тук, за да ви представя няколко от проектите, които работих последната седмица. Продължаваме с нещо ново от 100 кила фичеринг Panasonic. Песента се казва 3000 и е по музика и видео на Jabal Entertainment. Още нещо ново от Варна. Кико представя новата си песен Високо, по музика на Ръсти, а клипът е дело на Пейн. Скил и Хосе от ударната група са участниците в новия 41-ви рапер Tag. На свой ред те предизвикаха под нулевия. Шано Крю пуснаха две нови песни от 2012 година You Bad Son и Приятен непознат, продуцирани и миксирани от SBM Pro Style Studio. А сега, на 1 април, не на шега, Фо, Пева и Слипкит гостуват в град Пловдив Expose. Това беше всичко от мен за тази седмица. Ще се видим отново следващия четвъртък след 4:20.